Прикрушевски Банско се върна на победния път след две срещи, в които загуби точки, и то особено за матча в Банско отново срещу Чавдар Етрополе може да се съди само единствено на себе си. Така е, този матч може би така все още тежи, защото допуснахме изравняване в 90-та минута и загубихме така две точки, които ще да ни приближат още повече към целта. Но няма значение, матчът вече е приключил, така че днес така срещам един противник, за който предупреждавах няколко пъти изрично, че това могат да бъдат и най-лесните, и най-трудните матчове срещу такъв отбор, който почти вече не играе за нищо. Добре тръгна матча, поведохме 1-0, така изпуснаме да отбележим още някаква ситуация през първото по време, да се улесним нещата, и видяхте второто по време. От едно невнимание при изпълнение на корнер, така върнахме отбора на Кюстендил в матча. Дадохме им възможност на момчета да мислят, че могат да откраднат нещо. Недопустимо поведение. Хубавото е, че така бързо успяхме да поведеме. Създадохме още три, мога да кажа, чисти положения, и трябваше така малко по-голяма концентрация да си затворим матча, за да няма това притеснение до последната минута, но това е една от причините, че така след три матча от началото на полусезона, в които допуснаме гол в 90-та минута, и със сигурност на момчетата им тежи и това нещо, но такива матчове трябва да се затварят и се решават по-рано, за да не допускаме такива проблеми. Противно на очакванията на мнозина, имайки предвид вашата кариера, която протече изцяло като защитник, вашият отбор може би проявява далеч повече пропуски в защита, отколкото в нападение. С какво го обяснявате? Има го и това. Аз обяснявам си го или с притеснение, или подценяване на дадена ситуация, но не виждам причина да се хвърли вината само върху защитата. Отбора, когато топката не е в нас, участваме всички в фаза защита и трябва да защитаваме като отбор. Нормално, когато някой от хората не се влагат в фаза защита, тежестта да пада на защитниците, на вратаря, и рано или късно, когато са подложени под натиск, никой не е застрахован от грешки. Но това са неща, които така трябва и се опитваме да подобряваме. Дано тази победа така вдъхне малко повече спокойствие. Влизаме пак в един цикъл с три мача за една седмица. Но това е. Забравяме го този мач, утре вече си мислим за следващия. Влязоха двама от дълготрайно контузените, Христо Спасов и Даниел Гогов. Първоначално не се очакваше те да влязат, но как всъщност се решихте на тази стъпка, защото имайки предвид тежкия терен и дъжда, който валя почти 48 часа? Нормално след наказанието на Боби Сантес, така някой трябваше да влезе да го замести на тези позиции, нямаме голям избор, така че Дани беше една от опциите. Ицо е ясно, Ицо липса на отбора, някой трябва да реализира тия положения, които се създават. Имаше днес, за съжаление, не можа да така да отбележим. Това е с хората, с които разполагаме до края на полусезона и на целия сезон. Ще играе този, който показва едно добро включване на Милен Левтеров. Това е начин да се влезе, да се помогне на отбора. Никой не иска и не трябва да се чувства сигурен за мястото си. Някои бързат да кажат, че тежките мачове за Банско вече са зад гърба. Вие на това мнение ли сте? Не, няма лек мач и днеска се доказва това нещо. Всички мачове са еднакво трудни. И трудни до толкова, колкото можем да си ги направим и ние, както си ги направим и лесни. Със сигурност така ще бъде до края, така че не трябва никакво отпускане. Няма слаб противник. Въпросът е колко ще му оставиш възможност да играе. Си.